Виждам се на задния прозорец. И сега ще ви покажа плодове и зеленчуци. Ето една голяма праскова. Пенце. Ето друга. Розова праскова. Две листенца. Една огромна тиква, плетена на две игли. Това не знам какво е, може ли да мине за някакъв плод. Какъв е бил, когато съм го правила, не знам. Това е ябълка. В видео ви показах как се плесква ябълката, пак как и се бродират остатъците от цветето, дръжката и цвета, този цвят, понеже съм имала по-малко зелен цвят, съм го направила по-малко. Ето два банана. Единият гол, другият облечен. Ето го, като го извадиш, той е гол. Идат си, никой не ги търси. Ето един огромен морков. И ананас. Имам и други ананаси. Изплетах един двуцветен в тялото. А този е от предишния модел с един цвят и с такива топчици. Ако ви харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!